Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Guys Mod P2Bear. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно клиране! Добре, горе съм. Човек, не разбирам какво да цъкам. Бе, цъкам го се, но прескачам педото. Не, върни се леко назад, глупчо! А, оттам скачай. Аре, бе! Дръж Shift! Държа шичко, бе! Айде! Монстърът се отказа! И Педо ще го спипа! Идвам след теб, за да гледам как умираш. Аз избягах. Ох, той тръгна след мен обаче. Нееееее! Помощ! Заклещих се! Чакай! Добре! Отново е тук! Минавам под асансьора. Хух! Измъкнах се, това беше напечено. Умечо! Идвам след теб! Абе, този сляп ли е или кво? Човек, все едно не съществувам за него. В смисъл, подминаваме. Педо! Педо! Виж ме, моля ти се! Ей, обърни ми внимание! Не ме игнорирай, аз те обичам! Ей! Моля те! Не дей така! Ще плачкам! Ей! Педо! А! Видяваме! Ааа! Помощ! Не! Стави ме! Къш! Къш, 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 къш! Добре. Да те гледам. Чакай, чакай. Ще си поиграя първо с него. Еее, много бързо му умръзнах. Да скоча ли върху теб? Не, няма. Скачай, държа те! Давай! Не, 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 не. Хайде, Жулиета! Ела при мен! Моля те! Жулиета ли ме нарече? Ама знаеш ли какво? Има един проблем, Васе. Аз съм мъж. Ти си камък! Нищо, аз съм мъж. Ей, сега. И гледаш и сега. И съм и жена. Добре. Пак съм камък. Аз ти казах, ти стана среден пол. Хайде, Жулиета, ела! Дадох толкова пари. Ела при мен сега. Заслужавам те. Не. Айде, Педо, с Богом отново, не знам за коя подред победа, GG. Ооо, най-накрая. Ей, сладкишчета. Идвам за вас. Така, ето я, приятел, е първия. Я да видим. Не! Вратата се затвори точно пред мен. Чакай, ела така, ела. Не, помощ! Добре, освободи ме. О, здравей, акула! Здравейте, бел човек! Има ли други хора тук? Я да огледаме. Ами, мисля, че е чисто. Хайде, бе! Млъкни, ти ще умреш! Елай ти! Така, едното момиче е мъртво. Вече и другото. Да огледам около колата, защото монстъра обича да се крие тук. Горе в този тунел. Дали има хора? Не. Аз съм камерен човек в момента, няма да ме намериш, имам се с околната среда. Ааа, не! Защо? Това не е честно! Взех безплатен скин. Два скина за цената на един, е! Той монстър е препариран динозавър. Препариран човек камък. Чувам, че има някой! Убих го! Двама! Това се чувате от 20 км. Или си близо до мен, не знам едно от двете. Ох, ама... нямам идея къде сте. Има твърде кофти места тази карта. Виж го монстъра къде се крием. Ужас. Нали знаеш, че така се крия всеки път? Монстър е, монстър е, стой! Стой, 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 ето това ми е мястото, ето така правя всеки път човек и не се вижда после. И сега като се смени на женския... Ужас! Ма ните... А, ето камък съм. Ето. Чакай, чакай, чакай! Монстър е, стой така! Стой! Ей така! Стой! Ей така! Опитвам се! А! Не, падна! Подлегай го, а така, наклон. Виж, носът. Ужас! Затрупайте монстъра! Давайте! Стой, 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 стой! А! Ей така! Оле. Човек! Идеален си! Никога няма да те открие! Омага, хора, вижте кутията си! Вижте кутията ми е бъгнала в героя! Чакай! Ужас! И едва се движиш! Да се опитам да я изкарам от теб.
Не, аз съм монстър кутията. Можеш ли да клекнеш? Монстър кутия. Опитай се да клекнеш. Не мога нито да клякам, нито да скачам. Монстър бъгна. Ужас! Изрод. Не стига, че бъгна скина, пък и се заклещи в нея. Браво. Осъзнавате ли колко хора сме тук и педото не е дошло до сега? Да. Това педо наистина не знае къде да търси. Ето го! Педо! Здравей! Добре дошъл! Хайде, джиджи! Педото е тук долу. Отиде в другата стая. Ела да се качим на вторият етаж. Турбо, в асансьора ли си? Вече не съм. Чакай, идваме при теб. Къде изчезна, бе, Васи? Ето ме, пред асансьора съм! Къде бе, не си пред асансьор? Леле, стича ти като тиря на тъмно и не мога да... Влизай, айде! С Богом, момиче! Ела, ела и тук. Ей тук. А, виждам те! Така... Аз се бях скатал и тук на края. Човек, ние сме като тайни агенти! Вижте ме, мене колко съм грамаден! Да, половината ти тяло е и... Е тук, Васе, е тук бях застанал. Ето ви една сладка гледка да си гледат. Не дай да падаш, не дай да падаш. Ай, чакай, не видях има дума. Монстър е, тук сме натясно. Гаси ме лампите! Турбо изгаси лампата! Монстър е гаси! Аз не съм да спадам моите. Айде! Ахаха, виж какво! Монстър е... Ще се роди човекостич. Знаеш ли какво ще се роди? Какво? Ето това. Стой. Ето това ще се роди. Минато? Камък. Не съм ли? А, минато съм. Добре, ето това. Идва! Идва! Не, идва! Идва! Аз ще сляза да го потърся, тъй като има само една минута. Педо! Къде си, човек? Имате ли? Никъде не го виждам! Изгубихме, педо! Това не е добре. 112! Спешна помощ! Бързо намерете педо! Ама човек никъде го няма! Къде се е скрил този? Няма го. Ужас! Няма педо повече! Това е последният клип! А, не! Гад мръсна! Откъде ми изскочи? Човек, на това момиче! Гърдите й вибрират! О, къде? Искам да я видя. What? О, мага... Видя ли го? Виждам я. Ужас. Монстър е. Да не ти казвам на какво ми приличаш. Добре, чакай, така по-добре ли е, виж? Така по-добре ли е? Добре, става. What the hell? Не съм го цъкал, то само ме пусна на това животно. Леле, бошки, защо? А, от, то сме само ми сменя скиновете в момента. Добре, то не спира да ме сменя, човек. Тотали нуб ми даде 1000 точки! Лов за тебе, брато! Ама на мен не ми даде. И нуб хънтър още 500, още лов! А, монстър е, той идва за теб. Танцувай хи. Няма да ме види, няма да ме види. Видя ме! Браво! Човек, как ме видя, че съм така пилющицина в този хразда? Какво? Не знам, измислих си дума тук, що е. Между пиле и не знам какво. О, този път са две педота. Бързо, ела бързо, къде си? Ела пред ресторанта. Добре, идвам. Не можеш да ме загубиш. Не можеш да ме видиш. Ето те, кажи сега. Ела тук. What? Човек, не знаех изобщо, че има помещение тук. Ела, може да дръпнем тази кутия назад и да се скрием зад нея. Ами дай да се опитаме. Стой, ела да я бутаме. Абе, не можем ли да избутаме някои от тия големите? Виж. Леко го блъскам. Тай хладилника да изблъскаме, виж. Давай. Дай, стой. Не, заклещих се. А, добре. Чакай, бе, махни да тая кутия. Виж какво докарах аз. Найс. Ха-ха! Не! Монстъре, ще те убия! Защо го обърна? Без да искам. Чакай, блъскай. Дай другото ще го добутаме. Давай. Дай да изблъскаме и този хладилник. Моля те, не го изкарвай отвън. Няма, не бой се. Чакай. Монстър е. Яс! А, ето. Аз все още не мога да мръдна обаче. Помощ! Добре, свободен съм. Кой ще кажеш? What? Сериозно ли той му убима отвън?
Е, не! Не те убито, ти бъгна под земята! Ти бъгна под земята, Васе, не те уби той! Окей. Днес видяхме наистина странни неща. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!